Сриджи, можеш ти да готвиш сега. Супер шеф си, приготвяй го така. Сипи вода и когато заври, започваш да се забавляваш ти. Сипи студена вода, включи фриджи-фриджи и когато чуеш бълбукането на водата, истинското забавление започва. Храната сменя цвета си като с магия. Точно така, виж как се готви. Фриджи-фриджи, вече готвиш и ти. Супер шеф си, запомни. Забавната кулинарна игра фриджи-фриджи от Феликс Тойс.